Европа сутрин продължава. В неделя първият ми разговор в студиото е с заместник социалния министър доктор Султанка Петрова. Знаете, тя и преди ми гостувала по различни теми от социалния спектър, тъй като проблемите са много. Този път обаче не е сама. Тук е господин Пламен Попов, който е един от организаторите на голямата кампания "Аз събуждам България". За нея ще си говорим в следващите минути. Здравейте, добро утро! Благодаря, че приехте поканата ни. Аз така много се заинтригувах от инициативата. Вие казахте, че има интересни факти около нея, които ще разкриете сега в следващите минути. Кажете ни първо за мисията на тази програма, който иска от двамата да започне. Аз знам, че тя е под патронажа на доктор Петрова, на Министерството на труда и социалната политика. Каква е мисията, какви са целите? Защото аз, доколкото видях, те са много широки. Много така. Първо, аз благодаря за поканата да бъдем гости във вашето студио и за нас е изключително важно да имаме възможност да разкажем по-подробно за тази кампания, защото освен, че тя се подкрепя от Министерството на труда и социалната политика, тя се подкрепя също от Министерството на младежта и спорта, подкрепя се от колеги от Народното събрание и ми се струва, че наистина, когато има такива добри инициативи от млади хора, ние трябва да бъдем отговорни и да ги подкрепяме, защото България има нужда точно от такива кампании, знайки, че в момента имаме между 300 и 400 хиляди млади българи, които нито работят, нито учат. И даже една малка част от тези млади хора да ги пробудим и да ги накараме да работят, да се включат на пазара на труда, да ги обучиме сами да поемат живота си, мисля, че това е нещото, което всъщност ни обедини в тази кампания. И още нещо, което мен много ме впечатли, като се запознах с инициативата и това как виждат бъдещето, как виждат всичко, което иска да се включат в тази кампания, за мен беше изненадващо, че акцента е поставен върху социалното предприемачество. Това, за което много малко се говори в нашата страна и за мое голямо удоволствие пък в моя ресор, като заместник министър на труда и социалната политика, точно е социалната икономика и социалното предприемачество. Така че напълно се покриваме в вижданията си, но за мен е много важно тук да поставим акцент и върху това, че ако искаме наистина да пробудим България, ако искаме наистина да пробудим младите хора, ако искаме да ги върнем да работят тук и сега, трябва да ги разглеждаме тези перспективи на два етапа. Първият етап, според мен, е, че ние трябва да създадем една добра социално-икономическа среда, която наистина да ги мотивира да се върнат в страната. А другият етап е да направим така, че да загърбим най-после чуждопоклонничеството и политическите борби. За мен това е изключително вредно, което се случи през годините на преход. Защото ние някак си обърнахме внимание повече на материалното. Загърбихме българските традиции, българската култура, българската идентичност. И ако искаме да се справим с всички проблеми в момента, може би трябва да обърнем изключително голямо внимание на нашата идентичност, на младите хора и на това какво искаме да постигнем наистина в един бъдещ етап в страната си. Много важни неща казвате, доктор Петрова, но пак ще попитам, не е ли това твърде голяма, твърде всеобхватна така мисия, която сте си поставили, защото и ще поставим акценти върху социалното предприемачество, за да обясните на зрителите ни точно какво имате предвид с това, но да подобрим социално-икономическата среда, да върнем младите хора в Европа. Това са неща, които непрекъснато слушаме така или иначе и от политиците, и от медиите. Ние се опитваме също да подпомагаме в такава посока да се случват нещата. Откъде ще започнете обаче, господин Попов? Може би към вас е въпрос. Добро утро. Кои са първите стъпки конкретни към това нещо? Да, това, с което аз се занимавам и въобще моят бизнес е с неформално образование. Обучение така, в меки умения, така да се каже. И тъй като последните 2 години видяхме
ефекта върху над 1000 души, с които работихме. Ние решихме да направим това социално предприемачество, естествено заради нужда. Нуждата породи тази кампания и тя е, че много хора извън София, видяхме, че има живот извън София. И много хора, които живеят извън София, нямат възможността да присъстват на такива обучения, а тези обучения изключително много повишават качеството на живот. Неформално обучение. Да, говоря за обучение от сорта на предприемачески умения, презентационни умения, ефективно комуникиране, неща, които хората си мислим, че знаем, че как да ги използваме, всъщност не е точно така. Кой организира тези обучения? В какво точно се изразяват? Да. Цялата кампания всъщност представлява, тя се изгражда от 2 етапа. Първият етап ще бъде тук в София на 9 и 10 септември, когато ще направим едно много мащабно събитие, което ще е напълно безплатно, ще има лекции, с доктор Петрова ще открием заедно т.е. събота и неделя се пада в събота в 10 часа. Събитието ще бъде в Южния парк на Голямата поляна. Там ще има много лектори, за сега имаме от Румъния, от Казахстан, може би от Русия, от Холандия 100%. Така, искаме да доведем доста хора, с които да покажем чрез личния пример, че в България се успява и има начин как в България да направиш, да постигнеш някакви резултати. Ще има над 250 изложители, търговци, художници, певци, артисти. Атанас Атанасов ще направи етюд при нас, Мастило ще пеят, с Милица Гладнишка също сме говорили. Доста хора. Помислили сте и за атрактивната част на програмата, за привличане на Ние учим най-добре учим през забавлението, така или иначе. Затова е неформално образование, т.е. трябва да го осигурим. Вторият етап е още по-голям. Вторият етап ще бъде, ние ще направим над 250 260 безплатни обучения във всички областни градове на България. Нека да кажем, чрез тази кампания с кои социални проблеми се борите, може би? Най-големият проблем е да можем да привлечем младите хора в България и да ги мотивираме по някакъв начин да поемат живота си в собствени ръце. Според мен това е много важно. Има една поговорка: не ми давайте рибата на готово, ами научете как да я ловя. Всъщност с тази кампания искаме да направим точно така. Младите хора да бъдат мотивирани да работят и да намерят своето място в живота. Защото голяма част от тази бройка, която споменах преди малко, млади хора, те са демотивирани. Те дори не желаят да се включват на пазара на труда. Те не търсят работа. Те дори не се записват в бюрата по труда. Голяма част от тях се издържат от свои близки и роднини, които работят в чужбина. Добре, как си го обяснявате? Това има толкова голям процент хора в България, които наистина нито учат, нито работят. Какво правят? Аз не знам какво правят. Може би стоят, забавляват се по кафенета. Между другото, отчаяващо е, че в един малък град, примерно знаете, че доста обикалям, в един малък град, където всички казват, че са много бедни, кафетата са пълни. Всъщност идеята е наистина да направим така, че в България да има образование, да има здраве, да има работа за всички. Това е според мен много важно. И другото, на което трябва да обърнем внимание, че голяма част от нашите сънародници, търсейки препитание в чужбина, всъщност те с удоволствие биха се върнали, ако в страната ни има ред, сигурност и спокойствие. И най-важното – равенство пред закона. Мисля, че това са важни аспекти, върху които ние трябва да обединим усилията си, много да работим. Всеки един от нас е абсолютно убеден, че лесен път няма. Да, всеки един път се сблъскваш с някакви трудности, но това не значи, че ти, не преодолявайки тези трудности, трябва да кажеш: не, тук не мога да правя нищо, отказвам се. Напротив, трябва да се мотивираме да вървим напред. Пътищата имат, как да кажа, и добър и лош начин, по който може да ги изходим, да ги преминеме. Но най-важното е, че сблъсквайки се с трудностите, ние не трябва да се отказваме. Ние точно по този начин се учим от грешките си и точно по този начин разбираме силите, които имаме в себе си да се справим с предизвикателствата, които ни предоставя живота. Още повече, което е много важно, за да стигнем до щастието,
няма как да не минем през бодлите на живота. И затова си мисля, че е хубаво това, което правят всички тези млади хора, а между другото, между тях имам колко 150 или 200 доброволци, които се включаха в тази кампания, което е невероятно, между другото. Те не се финансират от никой, единствено, което правят със собствени сили, с енергията и желанието, което имат наистина да помогнат на България с тази голяма и мащабна кампания в страната. На мен ми прави впечатление, че в последните години все повече млади хора се появяват, които се интересуват от това и наистина искат да направят нещо за държавата си, да останат тук или пък да се върнат. Ние също в нашето предаване работим с млади хора, ние имаме рубрика заедно с сайт Успелите БГ, така че съм наясно с усилията в тази посока. В плана за действие, на мен обаче ми е много любопитна тази връзка в случая, защото обикновено това се случва благодарение на неправителствени организации, на такива обединения точно на млади хора, но тук се включва и държавата. Как започна тази комуникация? Планирате ли след тези първоначални действия на вашата кампания да има някакви законови промени, например? Защото в плана за действие по социална икономика, аз съм си записала, са очертани именно социални приоритети и мерки, свързани с това социално предприемачество, за което вече споменахме. В вашия ресор казахте, че отново се включват. Да, във връзка с това само да кажа няколко думи, за да дадем думата и на Пламен. До края на 2017 година Министерството на труда и социалната политика ще изработи закон за социалната икономика, който е много нужен за страната ни. До сега ние не сме имали такъв закон. Почти във всички европейски страни има такъв закон и голяма част от икономиката, социалната икономика, да, сега ще ви обясня, и голяма част от всички проблеми ще бъдат решени с този закон, включвайки и социалното предприемачество, социалните предприятия. Там ще бъде даден акцент и определение какво е социално предприятие, какво е социално предприемачество и ще бъдат регламентирани всички изисквания и цели, които си поставя един такъв социален предприемач. В момента имаме вече работна група, даже в петък се събирахме, разработили сме план, по който ще действаме и до края на 2017 година ние ще бъдем готови, за да го внесем в Министерски съвет. Вие какво искате от този закон, например? Ами аз първо ще върна малко вашия предния въпрос, защото така ще ви дам малко по-голяма, малко по-практически поглед на кампанията. Вие питахте какво искаме да постигнем и как ще го постигнем. Има обучения, да речем, за дропшипинг или за имейл маркетинг или за социал медиа маркетинг, неща, които хората извън София са много далеч в момента, и неща, които могат реално да ти носят приходи на месечна база, без значение къде се намираш в България. И ние точно такъв тип обучение искаме да занесем, така да се каже, образно казано, във всички градове, защото така ще дадем възможност. Компаниите все повече се увеличават в момента, търсенето на такива специалисти все повече се увеличава и в един град, да речем като Видин, ако един човек може да се увеличи прихода с 50 лева на месец, мисля, че това ще направи разликата поне за началото. Да. И което е лесно постижимо, просто хората нямат достъп до тези обучения. Също така ще заведем финансови специалисти, защото ние работим с един такъв специалист и той казва, че проблема на хората в финансов аспект не е, че варят малко пари, а че харчат много. Всъщност това е основният проблем. Финансовата грамотност е нещо много важно и смятаме, точно за това сме включили едно такова обучение в програмата. Как достигнете до работата си с Министерството, обаче ми е интересно? Как започнете да работите заедно? По принцип, човек, това е в основата на предприемачеството. Да не се отказваш и да бъдеш малко и нахален. Няма как, но доктор Петрова всъщност и въобще Министерство, социалното министерство е много в нашата посока, в това, което искаме да направим. И това е хубавото на тази кампания, затова съм щастлива, защото тя обединява бизнеса, държавата и дори неправителствения сектор, защото ние вкарахме и фондация, която се занимава с развитието на деца в неравностойно положение, дали заради физически някакви
недостатъци или не знам дали недостатъци е политически коректно да кажа за тях, но или са изоставени деца. Това е фундация Сдружение Маринела, които са неправителствена организация, те са non-profit organization и са плътно зад нас също. Добре, много ви благодаря за това гостуване. Мисля, че разказахме достатъчно подробно за реалните цели, които си поставяте и най-вече за реалните действия, с които искате да ги постигнете. Доктор Петрова, с вас сме си обещали едно специално гостуване за социалните проблеми в България. В сектора има много такива. Проблема с телковете, инвалидните пенсии, децата в неравностойно положение, така че ви очакваме съвсем скоро отново при нас. Благодаря ви. Между другото, да допълня само, и това е новина от снощи, за първ път при вас сега я казваме тази сутрин, има обществото в Лондон, са се обединили и ни изпратиха клип, в който казват "Аз събуждам България", и ни писаха специално писмо, в което искат да се включат в кампанията, за да помогнат на повече българи да се върнат в страната. Чудесно, благодаря ви, че го съобщавате за първи път при нас. Ще ни дадете ли да излъчим този клип в сутрешния ни блог? Със сигурност, разбира се. Добре, много благодаря. Пламен Попов и доктор Султанка Петрова за новата инициатива "Аз събуждам България", която е съвместно между млади хора и Министерството на труда и социалната политика. Тепърва ще виждаме, надяваме се, плодовете от вашия труд. Сега Европа сутрин продължава. Прогнозата за времето, припомняме ви, връщаме се точно в 8:30. Останете с нас.